Началото на древния град Пловдив. Интересно е да се знае кога и къде започва съществуването на древния град Пловдив. Кое е мястото, на което за първи път се заселват хора и цели 8 хилядолетия остават да живеят там? Това място е познато днес като Небет Тепе, плато на едноименния хълм в северната част на Трихълмието. Първоначално селището възниква в естествено укрепеното и защитено място на предната част на северния хълм. Постепенно то се разширява и към останалите хълмове, за да даде началото на най-значимия тракийски град в България. По това време тези земите са обитавани от тракийското племе Беси. Учените все още не могат да дадат еднозначно мнение за името на града по това време – Евмолпия или Пулпудева. Неолитната култура в Пловдив показва напредък в различни области на човешката дейност и играе важна роля в развитието на древните цивилизации в региона на Балканите. През новокаменната ера, известна още като Неолит, Пловдив и неговият регион са били част от един от най-старите и важни центрове на човешката цивилизация в Европа. По това време, около 6000 години преди Христа, хората започват да правят прехода от номадски към седентарен начин на живот, като се установяват в постоянни поселения. Археологическите находки от района на Пловдив показват, че местните общности вече са били земеделци и скотовъди, които са започнали да отглеждат различни растения, включително зърнени култури като пшеница и ечемик, както и да развиват занаятчийски дейности като такана и грънчарство.